Че ли модела? Тази. Вие го познавате от малък? Да. Колко годишно бе? Дете 8 годишен. 8 годишен. Вие ли го вкарахте в залата? Да, 8 годишен аз го вкарах в залата и мога да кажа, че му помогнах да проходи. Защо децата с синдром на Даун в България са в състояние, в което по-малко спортуват, или поне през годините е било така, това, което казвате? Защото няма кой да ги мотивира да го правят. Родителите не са знаели. И мога да кажа, че сме новатори в това, което правим, защото спорта за тези хора в България не е добре известен на семействата на тези деца. А това е едно от малките неща, които те могат да правят така, че да се реализират. Ти беше ли на Нощта на звездите, на това изпълнение? Бояне, да. Беше част един от тях? Не беше един от тях. Там беха нашите гимнастици, но той ги подкрепяше в публиката от първите редове. От първите редове. Кажете ми, за самото събитие ми разкажете. То ще се провежда на няколко локации и също има връзка с ремонтирането на стадион Васил Левски. Как така? Оказва се, че в София няма лекоатлетическа писта, която може да проведе не само национално състезание, но не може да проведе никакво състезание. Тъй като пистите са в окаяно състояние и те са занемарени от много години. Така че световното първенство беше определено за София. Нямаше как да го изнесем от тук, след като разбрахме, че няма къде да проведем леката атлетика. И се почна една голяма молба с предишния министър на спорта Иван Пешев. С него стигнахме до най-високо ниво да се молиме да се отпуснат допълнително средства, за да може тази писта да се оправи. И се радвам, че това вече е факт, но нещо, което най-много ме радва, че тези деца с синдром на Даун ще оставят нещо след себе си, което ще може да се ползва от абсолютно всички национални състезатели. Тоест, по повод световното беше направен такъв ремонт на стадион Васил Левски и това ще остане нещо, което от тук нататък ще се ползва и след световното първенство. Точно. Реално децата с синдром на Даун, спортистите с синдром на Даун ще помогнат на всички останали спортисти да имат добри условия, което е страхотно. Кажете ми за събитията. Те са на няколко места, състезанията са на стадиона и къде на други места. И знам, че концерти има и че Криско, който също има детенце с синдром на Даун, участва в този концерт и мисля, че и химн сте направили. Да, аз мога да го кажа, че това е един проект, защото знам каква устойчивост